Палестина, история и факти. Историята накратко. Къде се намираме ние? Виждате, това са част от арабските страни, които заобикалят малкия Израел. Колко са голями страните в сравнение с Израел. Как всичко това започна? През 1920 година ООН дава на Великобритания мандат чрез Балфорската декларация от 1917 година за установяване на национален дом за еврейския народ. И през 1922 година британците разделят областта Палестина на две административни части. Евреите имат право да живеят само в западната част. И 1946 година в източната област на Палестина британците създават арабско-палестинска държава, наречена Йордан. И през 1947 година ООН с 2/3 мнозинство гласува западната част на Палестина да се раздели между евреите и палестинците, като муфтията на Йерусалим категорично отхвърля това и обявява свята война. На същия ден Израел декларира своята независимост и армиите на Ливан, Египет, Йордания, Сирия и Саудитска Арабия нападат Израел, но Израел оцелява тази война. След това се появява проблема с бежанците. Близо 720 000 араби, окоръжени от техните лидери, излизат от Израел, а близо 600 000 евреи пък излизат от арабските страни и отиват в Израел. През 1949 година се подписа примирие между Египет, Сирия, Ливан, Йордан и Израел. Но никакво намерение арабските страни нямат за справяне с бежанците. И арабите категорично не признават Израел за държава. През 1966 година сирийците обстрелват от голландските възвишения Израел. На 15 май 1967 година египетските войски навлизат в Синайския полуостров, като на 18 май Египет изгонва примирителните сили на ООН. На 22 май Египет затваря протоците за Израел. На 25 май войските на Египет, Сирия, Йордания, Ирак и Саудитска Арабия наближават границата на Израел. Като египетският президент Насър казва: нашата основна цел е затриването на Израел. През юни месец Израел отново защитава своето съществуване и в края на 1967 година в резултат на тази война Израел окупира ивицата Газа, Синайската пустиня, Голандските възвишения и западния бряг на река Йордан. Спорната зона, западния бряг, е принадлежала на Йордания от 1948 година, а не на арабите, живеещи в Палестина. През 1967 година също се прави конференция в Картун, на която арабите гласуват да няма мир с Израел, да няма споразумение с Израел и да няма никакви преговори с Израел. През 1968-1969 година Арафат и Организацията за освобождение на Палестина установяват нация в народа на Йордания, като Арафат почва люти битки с войските на крал Хюсеин, като много пъти се е опитвал да узурпира властта в Йордания и Хюсеин в крайна сметка се съгласява да му предложи да направят една държава, да оформят двамата, като той да стане министър-председател. Но Арафат отказва. И защо отказва? За да може да си води терористичните битки в Израел. Следващия опит да се унищожи Израел е направено на 6 октомври 1973 година на най-святия
за израелтяните празника Йом Кипур, когато всички евреи се молят в синагогите. Тогава Египет и Сирия за пореден път изненадват Израел. Но и този път Израел успява да отбрани своята територия. Три главни опита за унищожаване на Израел са направени от арабския свят през 1947 година, през 1967 година и през 1973 година. През всичкото това време Израел е търсил мир и се е стремял към него. Като доказателство за това нещо, Израел отстъпва Синайския полуостров, който той завладява през войната през 1967 година и го дава на Египет, подписвайки примирие с Египет. Също той изключва примирие с Йордания, опитва се да направи трайно споразумение с палестинците, но не успява, защото видението на Ясер Арафат за Близкия изток е просто Израел да не съществува, което няма как да стане, защото Бог говори за това нещо в Библията. И всеки един християнин трябва да го знае това нещо. Медиите много често лъжат за истината относно Израел. Изучавай историята, за да научиш истината. За да разбереш конфликта в Палестина, ти трябва да научиш историята.